Здравейте хора, намираме се на автогарата в... Здравейте! В София. В София. Чакаме си автобусът. Ето и онези там. И така. Радвам се, че дойдохте в моя влог и останете до края да видите какво направихме в Турция и дали има скандали, защото винаги скандали. Айде! Ще чакаме 2 часа за рейс. Дойдохме много рано. Как се чувстваме за сега? Малко объркани. Объркани? Ти? Без коментар. Turkey, day 1! So crazy, guys. This is our... Снимай сега, снимай големите магазини. Как се чувстваме, хора? Най-накрая сме в Турция след толкова часове. Изморени. Но пак сме отвън. Имаме сили да се разкарваме. Да. Българи. Да, хора българи джинс. Българи сме навсекъде. Ето Турция, хора. Ти са бе... Има много хубава гледка. Ето ни гледката, хора. Тук прозорци ще се големи чисти прозорци. Чудим се какво да ядем, не знаем. Така е, хора. Ето турските сърми, те са по-различни от нашите. Хора, това ни е храната. Говорим от пътуването за мен. От 1 до 10 колко даваш за твоята цезар салатка? 6. 6. Ти колко даваш за твоята пица? От 1 до 10? 5. Ти колко даваш за твоето? За не знам какво беше. 6 загрявка. Това е моята салата. Аз давам на моята морска салата солидна 7. Беше добро. Сьонгата беше много хубава. А за чая, турския чай? 10 от 10. 10 от 10, а ти? И аз 10. 10 от 10 турския чай да пробвам и аз, ама аз не обичам чай. Да видим дали до края на влога ще си променя мнението за чай, като човек, който не обича. Здравейте хора, това е нашия нощен влог в Истанбул. Още сме ден 1, отиваме на шиша. Бизи. Доста е хладничко обаче, но ние пак... Време сме целили. Ама ние сме тука. Как се чувствате? Изморена, студено. Не иска да е тук, харесва и хумата повече. Нямам сила. Ама всички ден там, навън. Това е много Трябва да опасно. минеш, иначе край не може. Трябва да чакаме. Тук е много опасно, хора, трафика. Трябва да се бутате, за да минете, иначе е много зле. Вау, хора. Виж дюнерите, не се тук. Там имаше тук дюнер. Да живеят дюнерите, всичко друго е излишно.
Говори се поне на лъж. Така че го кажи. Thank you, thank you. Колко е часа в момента? По 11. Прибираме се от шишата, прекарахме много добре. Как беше името на шишата? Лото, не знам, Лорис, нещо такова. Да, ето там хора. Що ги взели? Да. Препоръчваме, ако дойдем пак, определено ще дойдем тук. С това завършваме вечер номер 1. Good morning, people. Айде, Ден 2. добро утро. Някои хора са така, други хора са станали, са се оправили. Трябва да ходим на закуска, айде стати, че изпуснеме. Да. Хора, ето това ни е закускато. Да. Втори ден от Турция, рожденика се събуди. Да. Първи, както винаги. Другият спи, не му се става. И така. Ще видим след това на базара. Чус. Бел. Обърнала се. Боже, като че ни видят. Приятно, прав. Ще ме охапи ли котката, хора? Ние сме към пътя за Гранд Пазар. Как беше на турски? Ето идва с нас. Айде, чус. Чуваме там много на пазара. Това е мушето им. Джамия, нали така беше на български? Ето това. Валеше дъжд, хора. Това ни е късмета. Но сега... Какво да правим? Вау! Хора, тук е огромно. Да погледнем диамантите. Вау! Това там е. Ама не е истински камък, а само диамантите отстрани. Ето виж. Винаги. Просто питаме само за това. Много. Това 18 карата, тия са 22 карата. Аз искам 24 едно да си купим. От Дубай. Кажи се, Емичка. Вау! Хора, вижте. Ето това е хубаво. Дубайски. Дубай чоклет. Е хубаво. Там в Дубай, като се женят, те такива им взимат на снахите. I like diamonds. Е, това е много хубаво колието. Хора, секси чак. Чекай. Не. YouTuber. Yes, YouTuber. yes. Say and The buy best place. best Here. place. Thank you. Thank you. Хора, ние си взимаме дюнер в Турция, да видим дали са хубави или са по-хубави в Германия. Shawarma. Yes, we have shawarma. Thank you. Merci Bogotaria. Благодаря, чао. Айде, ще пробвам. Vai, again. Relax.
which one? Pistachio, vanilla, mix. Pistachio. Dubai chocolate. Not. Take it. Yes. Hey, vay. Oh. Uş. Merhaba. Come on. Hey, merhaba. Oh. Okay. You give me try. No, hide. No, relax. Hey, what do you have? No, I eat already. Yes. No, I can't. You come out, you brother. Come on. One No, pistachio. Hey, vay. Merhaba. Gel böyle. Hey, take it, okay. You extra. I give me money. No, free. Hide. Come on. Okay. Hey. No. Okay, no. No. I like Mario. Okay, hide. Haydi. Diamond guy. Okay, wait. Take it, you extra. No, extra. Ciao. You give me money, you ice cream. No money. Hide. Hide. No money. Se gana manda de teto. Взимат си мит хората. И какво казваш? Правихме трикове ние на това с сладоледа. Те го правят това да живеят. Да, трябва да прави шоу. Ето хора. Облачно, сега ще удари градушка сигурно. Той пък буде, не е виждал камера през живота си. Броки. Какво ядете? Сега дойдох в Истанбул да вземем геврек на български, на турски симит. Харесва ли ви от 1 до 10? Колко давате за симите ви? 10. По 8 дава. 8, малко сухо. Ако има малко бекон, става 10. Така ли? Разбираме, ние сме по месото. Айде! Взехме си плодове и ядеме в хотелската стая. Отвънка е буря, хора, много силен дъжд. Много е зле в момента времето. И така. Seni gidip kıran yılanı derinden çıkaran kaderim püskül belam yakalarsan seni gidip kıran yılanı derinden çıkaran. Deep down, I believe you know you're a monster too. Go on for that nigga, get it.